Европредседателството на Румъния дава възможност за развитие на Дунавския и Черноморския регион. То съвпада с председателството на България на Организацията за Черноморско икономическо сътрудничество. Необходимо е да се намерят общи точки в ключови направления, заяви Румен Петков, лидер на партия АБВ. Важни за двата региона са развитието на икономиката, туризма и селското стопанство. През последните 7-8 години ние не поддържаме нивото на река Дунав, не поддържаме плавателното корито на река Дунав. Една справка, която имаме от Министерството на транспорта, показва повече от 240 засядания на наша територия. И това вече става системен проблем. Системен, който в скоро време ще направи невъзможно нормалното движение на плавателни съдове, в това число такива, които обслужват икономиката и такива, които обслужват туризма. А това е крайно неприемливо. Разбира се, ние преди десетина години сме приели едно райониране на зона на Натура 2000, което всъщност 70% от българското поречие го поставя в Натура 2000 и са едни абсурдни изисквания. Ние ще търсим среща и с министъра на транспорта, и с министъра на околната среда да се намерят решения, защото ние сме вадили на годишно по 5 милиона. Общо България и Румъния трасето годишно е около 10 милиона тона наноси. И 5 сме вадили ние, около 5 Румъния. Сега сме спрели този процес като цяло. Затормозили сме го невероятно като системи за прочистване на река Дунав и ако не се намерят решение, пак казвам, ще изпаднем в много лоша ситуация и от икономическа гледна точка и като възможност за дестинация. От Румъния имат интерес Дунав да стане основен туристически и търговски път, обясни Петков. И допълни, че сега е моментът да се задълбочи сътрудничеството между двете страни. Румънското председателство има амбицията Дунав да стане общо европейска тема, включително за следващата 7 годишна финансова рамка, да се гарантират и по-сериозни средства като европроекти, които да са адресирани към река Дунав. И второ, ако ние се умеем да намерим решение с разширяване на пътната ни инфраструктура, комуникационната ни инфраструктура, т.е. говорим директно за изграждане на трети мост на река Дунав, ние ще имаме пълното разбиране и подкрепа на румънското председателство. Това би бил много сериозен инструмент, както за утвърждаването на България като ключов фактор в обезпечаване на европейската транспортна схема. Така, разбира, ще бъде много сериозен двигател и за туризма и икономиката като цяло. Транснационалните оперативни програми Дунав и Черно море дават възможност за реализиране на различни проекти. Припомняме, че преди няколко месеца специалисти от Агенцията за икономическо развитие във Варна и областния информационен център в Добрич разясниха какви са ползите за земеделските стопани и организации. И двете програми, основната им цел е утвърждаване на европейските политики в различни посоки, екология, култура, добра администрация, добра свързаност чрез обмяна на добър опит и практики и транснационални партньорства. Тук основното е партньорствата. Всеки един проект, който бъде одобрен, най-много точки получава тогава, когато докаже, че партньорството всъщност ще има последващи ефекти и то в добра посока. Ще бъдат обменени добри практики, ще се затвърдят различни добри организационни, управленчески и други умения, като искам да подчертая, че за българските бенефициенти тези програми са за 100% финансиране. 60 милиона евро е общият бюджет по транснационалната програма Дунав, която обхваща 9 страни.